утре всички що се появиха в залата под силна охрана и естествено усмивка на публиката на Балкана. В момента играчите на Балкан излизат на терена. 71-69. Победа за Балкан в матч номер 1 в зала Универсиада. Последва дългия, отложен от 23 за 24 май двубой, който завърши с победа с 6 точки разлика за отбора на Левски. Лукол сега задачите на Небойша Видич и неговия щаб, както и на Константин Папазов и неговите помощници, ще бъде да отпитат, въпреки това напрежение, което се създаде, да запазят трезви главите на своите играчи и те да могат да изиграят един качествен двубой. Проблемите за Балкан са доста сериозни, защото един от ключовите им играчи, Христо Захариев, е наказан за днешния матч. Той няма да бъде в състава днес и на негово място в стартовата петица влиза Павел Иванов, който съответно пък скъсява ротацията на Балкан с един човек. Ето как излезе в стартовите петици. Калахан, Фортенбър и Павел Иванов, Игор Кесер и Дивон Вашингтон за Балкан, а сега вече Небойша Видич е при Редина Жекова. Господин Видич, добър ден. Днес без Христо Захариев, какъв е плана за победа? Не съм вас чул. Днес с Христо Захариев, как планирате да победите? Това е от Тимо Тайче да игра. Така, който е в отбора, той ще играе. На то. Това е. Лаконичен Небойша Видич, който също изразходва изключително много нервна енергия от началото на серията до сега. Сега да чуем и Константин Папазов. Господин Папазов, добър ден и на вас. На война като на война. Така изглежда. Няма война, има спортно състезание, който има съперничество и един отбор ще победи. Това не е война. Трябва да поздравим домакините за невероятна атмосфера и да опитаме да бъдем коректни всички заедно, за да може да не се повтаря нищо, което се е случило до сега. Оставили сте Крис Минков извън състава? Оставили сте Крис Минков извън състава? Това означава ли, че той не е добре отново или просто? Не, чисто просто е 13 човека и ги въртиме. Няма нищо. Мисля, че е абсолютно готов и в следващите мачове той беше играе. Благодаря много. Константин Папазов започва с Божидар Аврамов, Станимир Маринов, Николай Стоянов, Христо Николов и Омари Годула. Ние естествено сме пак с Георги Младенов и е крайно време да му дам думата и на него. Здравейте от мен. Наистина обстановката за финал. Дано да бъде само такава обстановката, да нямаме тези неща, които се случиха преди. И се надявам, че и двата отбора ще направят и трябва всичко възможно от себе си да гледаме един баскетболен спектакъл, който наистина заслужаваме. Така че и двата отбора са под нервно напрежение от случая, който беше в София. Не само треньори и играчи. Сега в този матч, третия де-факто от серията, е най-важен за двата отбора, специално за отбора на Балкан, защото при една победа, те са на една победа от спечелена на шампионски титъл, докато отбора на Левски трябва да си върне предимството, което му беше отнето още първият матч в София. Така че се надявам да бъде един много интересен, да бъде много, така, да има много баскетболни достоинства, защото в мачовете, които гледахме първите два, нямаше чак толкова много баскетболни достоинства, имаше много нервно напрежение. Ясно защо. И първият матч беше, мисъл, и двата отбора бяха напрегнати, не можаха да гледат до края на матча от това напрежение. Само отбор на Балкан, който заслужено победи първият матч. Просто четвърта част започна по начина, по който играеше през целия сезон и така направи една серия 15-0, която де-факто им даде шанс да печелят матч. Преди малко видяхте и съдиите на днешния матч. Владимир Цеков, Ивайло Реселовски, Николай Цинцърски. Комисарят не беше човека с зелената фланелка, който беше изписан там. Комисарът е в средата на масата. Казва се Иван Бакърджиев. Името беше правилно, както се казва. Той от тук е доста отдавна. Провери всички неща, защото комисарите на всяка баскетболна среща имат задача да проверят всички необходими условия за провеждането и дали са на лице. И това, което няма да се уморим да повтаряме с Георги, това първенство е, че на фона на всички неща, които стават извън игрището, на всички интриги, ексцесии, провокации, скандали, искане на оставки, играчите запазиха помежду си изключителен спортсменски дух. Надяваме се и днес това да бъде така. Факт. Факт е, и не само в тези мачове, финалната, не само в полуфиналните серии, плейофа, който започна. Във всеки един от мачовете имаше невероятен ферплей между играчите, което между другото трябва да даде повод на всички лица в треньорски щабове, на всички хора, които занимават с баскетбол в отборите, да преследват техния пример, защото наистина това не го казвам нито от Куртуаза, нито от нещо друго. Факт е, че има невероятно спортменско и невероятен ферплей между
играчите на всички отбори и всички мачове, които сме гледали до сега. Само един пример ще ти дам, докато си спомняш мача в Пловдив, където имаше ексцесии и проблем между публиката и играчите на Балкан. Застанаха играчите на Пловдив пред публиката и така помогнаха и изведоха отбора на Балкан от залата. Така че това трябва да служи за пример и за всички дежурни лица от всички отбори клубове трябва да вземат пример за това как трябва да бъде по принцип баскетбол. Кажете не на расизма, всички сме човешки същества, пише на трибуната в арена Ботевград. Домакините спечелиха първата спорна топка, хвърлена от старши съдията Владимир Цеков. И върху плещите на съдиите ще има огромно напрежение днес. Лична защита за Лора на Левски. Играчите на Левски и Лукол играят с пълни смени непрекъснато. Ето сега отново Кесър излезе срещу Божидар Аврамов. Омари Годуло стана под коша, което държи Джордан Калахан абсолютно само от слабата страна. Тук сега има от 24 секунди в нападение за Балкан. Много шумната обстановка в залата ще пречи, може би, на играчите да се ориентират добре, но те са достатъчно сериозни професионалисти, имат измервателните уреди срещу себе си. Добре да виждат часовника. Добре се ориентираха играчите на Балкан след мис мача, който стана и Кестър беше от Божо Врамов, докато той се забави много и накрая атаката на Фортенбъри беше с сирената, даже имаше и ербол, но успя да вкара кош. И двата отбора трябва да изгледат много бързо от нервното напрежение, в което са. Защото наистина ние се надяваме да бъде такъв матча, макар че като се върна вчера малко на финала на Шампионската лига, целта оправдава средствата, по-добре една грозна победа, отколкото красива загуба, но ние се надяваме, както с тебе, така и с зрителите, да видим матч с много повече баскетболни достоинства. Почти всяко решение на съдиите, което е в полза на Левски Лукол, днес ще бъде атакувано от публиката. Сега очевиден аутът от Павел Иванов беше подложен на усвирквания. Годул! Това е трета стрелба на Левски Лукол след тази борба в нападение и първата, която успява в днешния матч въобще след една минута игра. Ами, това, което сме говорили с тебе около 1000 пъти, че проблема... Ето, че проблема, проблема е в борбата. След 3 атаки, които не можеш да си вземеш борбата, нормално да ти вкарат кош. Всички отбори и всички играчи в тези финални серии, които играха, просто може би от притеснението, може би от напрежението, което е особено тази финалната серия специално, правиха много грешки в тази фаза и много борби им бяха взети и на двата отбора в тяхната защита. Също характерно за първите 2 мача от финалната серия е изключително ниският процент на стрелбата от далечно разстояние. Сега първо лично решение на Христо Николов. Ето отново тази игра с мен и сега Дивон Вашингтон е срещу Станимир Маринов. Кесър, Павел Иванов тръгва по-бърз от Году и изравнява резултата след минута и половина игра. Хубав пробив на Павел Иванов. Това решение да се играе с пълни смени. Ще видим до кога ще успява за отбора на Левски Лукол, защото те играха така и във втория мач от серията. Божидар Аврамов, заслон на Году, който започва и в този матч вместо! Добре изигран пикаролов към слабата страна, много добре изигран. Нямаше никой зад гърба на Омари Году, нямаше кой да помогне на Вашингтон. Добре се справиха, добре изигран. Году към Аврамов. Аврамов към Станимир Маринов. Станимир Маринов пробва тройка. Дълга стрелба, но отново борба в нападение, този път за Николай Стоянов. Това мисля, че е третата или четвърта борба, която им взимат на отбора на Балкан, играчите на Левски. Ако искат да по някакъв начин да се справят за това, което са, трябва да правят всичко възможно, за да могат да... Все пак, стил на Балкан е бърза атака и добра транзиция. А когато взимат борбата, когато ти вкарат след втори шанс, първи, един, втори, трети кош, вече няма шанс да направиш бърза атака, нито да направиш транзит, защото след такива кошове вече отбора са противниково се е върнал и е готов за това, което правиш ти. Така че трябва да вземат някакви мерки, взимат им борбата. Това случи с отбора на Левски и в двата мача. Просто и това, което каза ти, невероятно нервно напрежение и невероятно слаб процент от далечно разстояние. Сега обаче много добро взаимодействие между високите играчи на Балкан води до изравняване в резултата, иначе си прав. От 4 борби взети от Левски от началото на двубоя, 3 са в нападение. Много физически контакт, игра непрекъснато на заслон, контра заслон. Трябва малко повече движение в атака и за двата отбора. Станимир Маринов при втория си опит от тройката бележи и пак дава преднина от един кош на своя тим. Станимир Маринов е много труден за опазване. Ако се залепиш за него близко, просто ще бъдеш
ще бъдеш, ще те минат много бързо, ще бъдеш на Едегран. Ако далече от него останеш, скарва тройки, невероятен демараж, владее тялото си, когато пробива, така че много е, без помощ няма как да се справят с него. Сега се видя, че няма как да се справят без помощи с Джордан Калахан, защото пак преигра за слон контра за слон. Христо Николов не покри Джордан Калахан и Джордан Калахан веднага върна тройката, което е важен психологически момент, не дава на съперника да се откъсне от резултата. Така. Но интересно ми е, че това, което каза ти, което ми направи впечатление, че Левски през цялото видение играят с мен, защо нямаше в Джордан Калахан никой. Когато правиш една смяна, този играч остава до края на атаката твой, независимо дали е 2.5 или 1.85. Така че това са грешки, които най-много страдат отборите. Калахан сега с първо лично разрешение и Станимир Маринов на линията. 3 минути и половина изминаха от началото на първото полувреме. Може би забелязвате, че президентът на Федерацията по баскетбол Георги Глушков не е седнал в ложата на арена Самоков, а е седнал сред нашите колеги журналистите. Арена... От единия от кошовете. Арена Ботевград, разбира се. Да, Самоков. Окей, да. И сега ето още една тройка пак на Джордан Калахан. Негово нямаше в предишните два мача. Първия направи 5 грешки най-много от своя отбор. Сега обаче огнено започва с 2 поредни тройки и 10 на 9 за Белкан. Стоянах излиза от заслона. Бушидар Аврамов се движи адски много за вземе преимущество от Брендан Фортенбъри. Дълго нападение на Левски. Вече са в сайт нот и Аврамов трябва да стреля. Пропуск на Аврамов. Тук можеше да бъде отсъдено второ лично решение. Имаше фал, имаше фал със сигурност. Отличен пас на Кесър към Вашингтон. Ето това е този отбор на Балкан с добрата транзиция. Да, това е стило на Балкан. Но той минава през добра защита и през добра борба. Това, което се случи в първите атаки, видяхме, че борбата не беше така толкова добра. Пас към Христо Николов и още една тройка. 12 на 12. Върнате Немане Милошевич, който беше приготвен на смяна да влиза на място на Христо Николов. Калахан към Фортенбъри, долу търси позиция. Вашингтон сега прави там заслон, но топката отива в ляво, където Кесър се бори с осмицата на Левски Николай Стоянов и отново имаме ситуация мисмач, т.е. висок срещу нисък. Тук Кесър се разходи, направи 73 крачки. Крачки със сигурност, крачки, няма какво да се коментира тази. Аз даже смятах, че ги свират много по-рано крачките, затова и реагирах така, да, но наистина направи много крачки направи. Сега вече е фал. След крачките, които направи, имаше фал, но преди това има крачки, така че няма съмнение в съдът това, което съдиха съдиите. Откри Кесър сега излизането от заслона на Станимир Маринов, не му даде пространство. Аврамов пак към Станимир Маринов. Добра защита на Балкан. Само че Станимир Маринов намира пролука, а след това го следва Омари Годул, който вкарва тази добавка. Това е трета или четвърта борба. Четвърта борба според мен в нападение, което взима отбора на Левски. Втори фаун на Христо Николов. Не беше готов, беше с прави крака. Забеляза това Дивон Вашингтон. Веднага финтира, изпревари го и Христо Николов беше принуден да го фаулира след този кръстосан дрибъл. Ами те 90% от фаловете, които стават, когато играе защита, това ще се справи крака и не си готов да реагираш на всеки едно движение, което прави твоя противник с топката. Така че, когато не си готов, най-лесно е нещо да направиш един фал, за да можеш да спреш атаката. Пак Калахан търси позиция. Хубав коридор за Калахан, който освобождава Павел Иванов от дясно. Дясна, тази тройка от дясно, обаче, въпреки че беше сам Павел Иванов, не успява да вкара. Не беше в равновесие, не беше в ритъм. Стреля топката. Годул се бори! Годул се бори, като Луфи е фаулиран от... Втора борба подред взима или трета взима подред. Една топка, поднесе топката, взе си борбата, добави я, не можа, пак си взе три борби за една атака. Трябва да се вземат някакви мерки. Фаулиран от влезлия преди малко Дейвид Холтън. Сега Кейт Клентън ще влезе евентуално в игра, ако Омари Годул вкара втория наказателен удар. Баскетболистите на Левски имаха по-лоши проценти от линията в предишния матч. 4 минути има до края на тази част. Венцеслав Петков влезе за Балкан.
кой смени Джордан Калахан. Омари Гадуй има двата мача и до сега това, което показа в този мач и във втория мач, беше много полезен за отбора на Левски. Вкара доста точки, имаше доста атрактивни отигравания. Така че показва наистина добра класа и добре, че малко късичко така се работи мачовете, които играха при това в първенството и в четвъртфинали. Не беше чак толкова добър и не показа максимум от себе си, но сега играе добре, показва наистина добър потенциал. Отсъствието на Христо Захарев ще попречи на Балкан да имат по-дългата си ротация, традиционната си ротация в плейофите от 8 души. 8 души вече са завъртяни от Подпазов, 6 има само от Небойши. Видиш, Венци Петков, хубаво финтира тук, намира коридор, опитва тази полукука, след това опитва да се пребори и отсъдено нарушение на Божидар Аврамов. Така отбора на Левски Лукойл вече с 3 отборни фала, Балкан с 2. Аз не знам, трябва да много да не се интересуваш какво се случва на терена предишните мачове, за да знаеш, че един играч може само и прави това, го прави максимално добре и страшно много добре го прави. Става дума за Дейвид Холтън. Дейвид Холтън. Прави невероятно се бори, агресивен е през цялото време, няма топка, за която не се бори. Петков хвърли тази топка в таблото. 24 секунди. Много добро решение, но това са 24 секунди в атака. В момента, в който топката се удряше в таблото, то вече светеше в червено. Иначе при тази добра защита на Левски, определено много добра защита в този случай, с преварващи действия. Да. Но и Балканци се бавиха доста. Най-доброто решение в момента. Сега обаче Станимир Маринов бърка дрибала. Забавиха се и Балкан, играха доста бавно нападение. Холтън опитва да изолира Клентън от нападението. Отлична защита пак за Балкан. И Аврамов вече се чуди точно какво да направи. И поредната борба за Левски Лукойл в атака. Дерио Брайант връща на Аврамов. Аврамов пропуска. Не пропуска. Ринга. Приятелски прибира топката Ринга. 19 на 12. Но това, което ти казах и с тебе, което се говорихме с тебе и сме си говорили вече сигурно вече 4-5 месеца, откакто сме заедно, не можеш да разчиташ на победа, когато в първото по време сте взели 6 или 7 борби в защита. Ето сега още един пропусно борба в нападение и за Балкан. За Брендан Фортенбъри, пак Венци Петков получава заслон от Холтън. Холтън не влиза на контра заслона, но тук коридор за Фортенбъри и тук това ще бъде нарушение и два наказателни удара. Да видим обаче фала на кого ще бъде, на Аврамов или на Дерио Брайант. Ивайло Расиловски ще покаже това. Втори фал на Аврамов. Така от отбора на Левски вече има двама души с по 2 лични нарушения и това са ключови баскетболисти, особено Божидар Аврамов. А другия Христо Николов. Сега Божидар Аврамов ще бъде също сменен. Това е хубаво решение на Венци Петков, което стана при изтекло време. Много интелигентно изигра, но нямаше време. Дивон Вашингтон се връща за Балкан. Станимир Маринов седна на пейката за Левски Лукойл. За първи път в матча виждаме Асен Великов. Сега Брендан Фортенбъри открива своята сметка. Имаше един матч, в който Брендан Фортенбъри срещу отбора на Академик го нямаше цели 3 части и четвъртата част избухна, вкара 17 точки и той даде така тласък от отбора на Балканца, така отдалечиха се на 15-16 точки, държеше той разликата. Но в тези матчове не трябва да се чакат последните минути, защото и отбора на Левски добре си е научил урока. Виждам, че не бързат, виждам, че играят постепенно, не правят, нямат така атаки, които са неорганизирани. Всяка една стрелба се следва за борба. Добре затворен е Стоянов. Изразходва времето за атака Милошевич. Милошевич стреля в последната секунда. Естествено ще да щупи витрината. Фортенбъри тръгва, събира скорост. Асен Великов срещу него. Тук нямаше нарушение. По-скоро Фортенбъри искаше да се изпроси фал. След това и Милошевич обаче с странно решение и поредна борба в нападение за Левски Лукойл, този път за Николай Стоянов. Много пропуснати стрелби, но много втори шансове. Значи, те са причината за тези 8 точки разлика. Да, гарантирам, че са над 7 борби да са в момента. Както и добрата защита на отбора на Левски Лукойл. Стоянов към Великов. Клентън отклонява към Стоянов. И днес наистина стрелбата от тройката за Левски Лукойл работи. Разликата става 11 точки само за 8 минути и половина в тази четвърт и съвсем закономерно не бойше види взима своето прекъсване. Само искам да те помоля, тъй като пред тебе е компютъра, а статистиката още не е донесена. Искам да видиш колко борби са взели Левски в нападение. Защото от тези борби, както каза ти, за тези бяха 7 или 8 точки разлика и сега станах 11 с тройката на Ники Стоянов. Но тези 8 борби или 7 държаха Левски в напред в матча.
а изпираха да имат отбора на Балкан транзиция, бърза атака. От 11 борби, които са взели играчите на Левски Лукойл, в тази част 7 са в нападение. 7 в нападение. И от тях има, ако видим second chance point, точките, които са вкарали, са сигурно 9. 9 точки. Ето това е разликата, самата разлика, 11 точки, която е в момента. Трябва отбор на Балкан да вземе мерки, защото борбата в момента има е най-слабото нещо, което е. Те не играят чак толкова лошо в нападение. Малко като че ли по-статично играят, по-сковано. Има причини и обяснения за това. Искам и се много бързо да поведат, да дигнат разлика, да могат да се хранят от енергията на тази публика, която наистина наистина ги подкрепя. Но за тази цел трябва да играят защита и най-важното нещо да се взимат борбите след несполучливите стрелби на Левски. Калхан към Венци Петков и Павел Иванов. Холтън тук търси позиция. Хубава пресечка на Павел Иванов. Той не получи топката. Сега Вашингтън е сами феноменален чудър на Кит Клентън, който се възползва от това, че не е сигурен Вашингтън там в тази ситуация. На кръче, движение. Ако беше обърнал внимание, Холтън беше сам под кожа, само да му е свали, тя да бъде перфектно. Да, защото на практика в опитите си да помагат играчите на Левски оголиха позиции в защита. Великов пропуска. Но може би нямаше и време, извинявам се, ще прекъсвам. Може би нямаше време до атаката, затова и той така отигра от кръче. И сега Джордан Калахан се промъкна там. Намери си този коридор. 8 точки, 15 вкарал Джордан Калахан за Балкан. Сега пази Великов. Великов изчаква да се направят заслоните от неговия отбор. Дерио Бранс, свободен. Този път обаче Вашингтън е господар в борбата под своя кош. 23 секунди има до края на частта. Джордан Калахан отново дърпа се назад и сбърза с тази стрелба. Холтън отново в добра позиция, но не успя да овладее. Има... Почти беше равно времето с края на частта. Имаше 2-3 секунди разлика. С тази прибързана стрелба, която направи Калахан, просто първо лиши отбора си от може би 2 точки, а сега може би ще да получат лесен или да получат кош, защото трябваше да играят до края тази атака. Добра защита. Тук Станимир Маринов влезе обаче за това последно нападение, както и капитана на Балкан Радослав Кочев. Балкан могат да дават фаула. Имат само 2 нарушения в цялата първа четвърт. Станимир Маринов сега ще търси изолация, може би. Използва заслона тук на Кит Клентън и получи нарушение. Секунди и 9 десети има до края. Ето го тук фала. Нарушението отсъдено на Венцислав Петков. Няма да има 2 наказателни удара, затова спореше Константин Папазов. И... Не, според мен е времето. Времето стана нещо. Времето стана... не бяха спрели веднага времето. Ето това, което говорихме за степ. За този ферплей. В момента виждам, че нещо се случва, което много ме озадачава и ме изненадва. Наистина много ме изненадва. Смяна искат от Левски. Божидар Аврамов ще смени Асен Великов. Има 3 секунди и 1 десета до края на първата четвърт. За отбора на Балкан в игра Брендан Фортенбър и Игор Кесър излязоха Венцислав Петков и Джордан Калахан, защото двамата имат фаулове, Балкан имат да дават един фаул. С 3 отборни нарушения са до момента. Естествено тук в тази ситуация е добре да се направи един фаул, за да скъси съвсем времето за нападение. Станимир Маринов обаче се измъкна от обратен ъгъл, стреля. Добре е изиграна ситуация, само че го следваше Калахан. Фортенбър го следваше до края. Имаха своите шансове, но важното е, че те това, което иска да първо да спрат, да не получат кош и все пак да първата част и завършат с 9 точки разлика, което не е малко. Сега прекъсваме и се връщаме в залата за втората.
Интересното в тази първа четвърт, че отбора на Балкани има по-добри проценти от стрелба от Левски Лукойл, 40 срещу 36, 22 срещу 15 стрелби, обаче за сините, които са хванали 14 борби, 7 защита, 7 в нападение, докато Балкан са равни горе-долу в защита с 6 борби, имат общо 8 само в матча до сега. Станимир Маринов, Кит Клентън, двамата играят тук взаимодействие, но Станимир Маринов спря дрибъла след този опит за заслон, контра заслон. Терио Брайант, Неманя Милошевич и Николай Стоянов са останалите с отбора на Левски. Клентън искаше да подаде, пропусна тук сега нарушение. Николай Стоянов спира бързата атака за Балкан. А Балкан започва частта с Венци Петков, Джордан Калахан, Брендан Фортебъри, Дейвид Холтън и Девон Вашингтон. Извинявай. Няма нищо. Това е цялата разлика от тези 9 точки, са вкарани от втори шанс след борбите. Сега още една борба взеха и просто имаха късмет добър играч на Балкан, че не успя Клентън да вкара под коша след като взе борбата. Това трябва да обърнат внимание, защото след като несполучливи стрелби и добри борби имат невероятно добра бърза атака и транзиция. Това е тяхната сила и трябва да използват. Сега Петков се измъкне и ето го отново Холтън с тази борба в нападение. Ето това, за което говорим, колко мача вече поред в действие на терена. Холтън поставя заслон, Калахан излиза срещу Клентън. Този път обаче Калахан не успя при стрелбата, иначе Холтън имаше възможност да получи отляво, беше останал сам. Второ нарушение на Венцислав Петков. Три наказателни решения са. Ситуация, която може би е първата дискусионна от началото на матча. Трябва да я видим. Много ми е далече от тук, първо да може да го коментираме това, но трябва да се видим от близкото ситуация по торение, да видим дали не съм на фаул. Нямаме, за съжаление, на повторение, няма да я видим, но... Еми тогава няма как да я коментираме, защото да. Всеки един коментар ще бъде така на изус. Като че ли отбор на Балканце, го виждам... По-вероятно да няма фал. От това, което видяхме сега. Но като отбор на Балкан е малко по-притеснен, той си свърши своята работа в София под непредимството на Левски, трябва да са по-отпуснати, по-концентрирани и да играят баскетбол, да не мислят за резултат, да не мислят за какво се случи, ако загубиме. Трябва да кажа тези неща, които ако ти минават през главата, започваш да играеш по-сковано, да играеш по-бавно, излизаш от твоя стил на игра и просто не си ти. Пропусна трети наказателен удар от Станимир Маринов. Сега пак Калахан към Фортенбъри. Много лош пас, който създаде ситуацията да бъде пресечена тази атака на Балкан. И ето, хубава бърза акция на Левски Лукойл. Терио Брайант към Неманя Милошевич и още едно нарушение. Тази бърза атака, полусливата резултат от... Много лошия пас на Калахан. Много лошия пас, да. Непредизвиканата грешка, която направиха два отбоя играчите на Балкан. Това не значи, че отбор на Левски не се ориентира правилно. Трима на един, подаваха два бързи паса и вкараха даже един фал, трябва да изпълнява. Разписа се сега и Неманя Милошевич. В момента шестима играчи на Левски са вкарали в днешния матч, защото петима на Балкан. Дълго време бяха четирима срещу трима от Балкан. Четирима от Балкан, трима от Левски. Холтън отново поставя заслона на Петков. И виждате пак, само че в този момент ушким тромавия и бавно подвижен Клентън разгада ситуацията, застана на пътя на топката, това са две точки. Точно така, точно така. Удари се топката в таблото. Много бърза атака. Сигурно се топката се удари в таблото. И след Вашингтон игра след нея, след като тя се удари в таблото. Ето сега може да се види. Да. Безпрецедентна разлика от 16 точки, абсолютно неочаквана от никого. Абсолютно неочаквана разлика, да. И според мен играчите на Балкан трябва малко да влезнат в ритъм, защото те играят много предпазливо. Разчитат само на тези... Разчитат на стрелба отвън, няма писък къс. Имат на терена Вашингтон, имат на терена, може да изиграе независимо, че е срещу...
номер 0 в Левски, в момента ми Немане Милошевич. Немане Милошевич. Той може да изиграе нисък пост. След това толкова да излезе навън, да има отворени стрелби. А благодарно бе играе, играят само по периферията. И така, да, вижте, че вече даже им пазни процента на стрелба, който имаха в началото добрия. Така че трябва да вземат 35 в момента, да. Излязоха Венци Петков и Дейвид Холтън. Венци е сред 3 фала вече, след този фал, който направи. Не, това не беше фал. Това не беше фал, топката беше присъдена на отбора на Левски, защото се удари в кръка на Венци Петков. Това беше и темата на разговор между Николай Цинцерски и Немане Видич. Но Небойша Видич, разбира се, стига с това Немане Видич. Това вече 5 ризи им да купувам на Небойша. И се видя на повторението, на първото повторение, че се удари в кръка на Венци Петков. Сега Станимир Маринов тръгва, но пропуска под самия кош и Вашингтон с борбата. Късмет имаха тук, отново защитата ми е много, разхождат се много. И сега ето го, влезе, върна се в игра Христо Николов и трето лично решение за него. Не, да, точно така, фала на номер 18, два наказателни удара, ето го тук. Годул също смени Клентън. Ето е пак ситуацията. Аз сега въпросът е след като... Не искам да споря. Да. Дали не е мен, кош? Не. Тук не става въпрос дали топката отива нагоре. Или я пада в коша. В случая топката пада в коша. Тоест отива нагоре, не пада в коша. Но не знам дали какво е правилото, да не мога да се седа точно в момента, дали след съдийска свирка има някакво право да играе за топката. Е, значи тогава, ако няма право, и зависи кога е била свирката, съдийската. Дали е след чедъра на Омари Гаду или е преди това. Факт е, че Вашингтон пропусна първия наказателен удар, сега пропуска и втория. И Годул взима борбата, подава на Веселин Веселинов, който за първи път се включва в игра. Девети човек. Абсолютно очаквана разлика за мен. Абсолютно очаквана разлика. 16 точки, като отбор на Левски е по-концентриран, по-прагматичен. В никакъв случай обаче отбор на Балкан не заслужава тази разлика. Тоест, по начина по който играят, това е най-малкото, с което се отрваха, защото има 2-3 ситуации, които изпуснаха Левски под кош самички и разлика вече може да завърши 20 точки. Но съм сигурен, че матча няма в никакъв случай да завърши в този ритъм. Отбор на Балкан с този матч, ако го загубят, връщат серията отново в София и след това, във вторник, ще играят тук на живот и смърт, за да запазят живи шансовете си за пети матч. Смяна в Левски, Аврамов ще влезе в игра. Сега между другото протестите на Небойша Видич и неговия помощник Петър Златанович са правилни. И сега точно така и Владимир Цеков отказва тази смяна, защото топката вече беше подадена в ръцете на Джордан Калахан. Павел Иванов получава. Отбора на Балкан вече близо 3 минути не е вкарал кош във втората четвърт. Тук пак стана тази смяна. Веселин Веселинов остана срещу Калахан. Станимир Маринов. Добро раздвижване на топката, което остава Павел Иванов сам. Наистина не върви стрелбата на Балкан не върви днес. Стрелбата, но само това се играе. Само това се играе. Само отвън. Само отвън. Няма ги тези пробиви. Няма екстра пас. Няма отклоняване на топката, което да създаде проблеми на отбора на Левски. Отбор Левски сменява, ротира добре и дига ръка, остава някой сам, който ако вкарат, вкарат. Но в ситуацията те изпуснаха доста моменти. Крачки. Изпуснаха доста моменти, в които могат да вкарат дворни стрелби, но не може да спечели матч само стрелба отвън. Циклиха след серията си от 7 на 0 в началото на тази част играчите на Левски, а Балкан не могат все още да вкарат. И сега ето четвърто отборно нарушение за Левски, второ и за Веселин Веселинов. Така в момента Христо Николов има 3 лични нарушения за Левски, Божидар Аврамов и Веселин Веселинов по 2, докато Дейвид Холтън и Венцислав Петков са с по 2 фала за отбора на Балкан. И отново смяна, Милошевич влезе на място на Веселинов. Сега е момента, когато вече отбор на Левски е с 6 минути и половина до края на втората част е в бонус. Трябва да го използват максимално добре, да вкарат един-два фала, за да могат в края на краища... Отбора на Балкан, искаш да кажеш. Отбора на Левски е в бонус. Не, отбора на Балкан. Левски имат 4 фала. Балкан трябва да се възползват от тази ситуация. Точно, отбора на Балкан трябва да... Отбора на Левски имат, са в бонус и отбора на Балкан да, трябва да се... Да, ти казваш, отбора на Левски трябва да се възползва. Объркал съм, извинявам се.
Защото в тази ситуация за тях им трябва 2 или 3 лесни коша. 2 или 3 лесни точки, за да могат да се отлепат от това. Те нямат вече 2 или 3 минути кош. Да, имат близо 4 минути, 3 минути и 56 секунди да. Нямат кош и сега направиха 24 секунди в нападение. Иска да кажа, че след 4-те фана на Левски, това може би съм объркал и станал глас. Да. Асен Велико влезе на място на Дерио Брайан. И пак Станимир Маринов към Милошевич. Абрамов! Отбърнаха в зона играчите на Балкан, обаче пак същата слабост, това, което се случва. Ай, Станимир Маринов отново. 9 точки за Маринов. И това е техната слабост. Искам да видим на полувремето отбор на Левски има, ще има, до сега има. Има до тук според мен 11 или 13 точки вкарани след борби. Това е втори шанс. Нарушение на Фортенбъри. Трети отборен фаул за Балкан в тази част. Първи за Брендан Фортенбъри. Преди коша на Станимир Маринов преди малко. 11 втори шанс, с него 13. Когато за едно полувреме, което има още половината, още не е свършило втората част, отбора има 13 точки вкарани от втори шанс, няма на какво да се оплакат, няма на какво да се сърдат, просто трябва да се вземат борбата. 4 от 13 и Левски пак не вкарват много от тройката. Започнаха с няколко сполучливи далечни стрелби, след това и техните проценти отидоха на кино. Сега Фортенбъри прес Милошевич и виждате как и Аврамов и Годул са до топката. Ето това са неподготвени стрелби, в който никой не знае какво се случва и никой не е готов за борба. Нито Вашингтон, нито Игор Кестър беше готов да се сбори. И даже ако обърна внимание, трима играчи на Левски бяха самиите, може се всеки един от тях да вземе това борбата под коса. Смени иска видиш от своите. Продължават да въртат топката играчите на Левски от Павел Иванов. Тя излиза навън. Много добра защита на Балкан. Павел Иванов попречи на Омари Годул да ни покаже поредно атрактивно изпълнение. Прекъсване за Левски, Лукол. Това е първият тайм-аут за сините в първото полувреме. Пусна на бърза ръчичка Павката, иначе щяхме да видим пак същите отигравания като в София. Там имаше много добри отигравания от отбора на Балкан. Ако си спомняш, имаше хай-лоу ситуация между Кестър и между Вашингтон. Просто имаше добри ситуации, но те бяха, не бяха толкова, така бяха рядкост и повече като ли преобладаваха нервните и така, на двата отбора и да предизвиканите грешки. Сега заради тези 4 секунди, които остават до края нападението, на нападението, тази взе този тайм-аут и черта е комбинация, да видим дали неговите играчи ще изпълнят след секунди на терена. О, чудесно изпълнение! Чудесно изпълнение! Много добре беше замислено това и много добре изпълнено от играчите. И разликата става 18 точки, 35 на 17. В тази част 11 на 2 за отбора на Левски. Лукол, Павел Иванов към Венци Петков. Венци Петков тук пробива към Вашингтон. Добра помощ от Году. Само, че Вашингтон не успя да се справи с двамата играчи на Левски. Сега Аврамов срещу Павел Иванов пробва този флотър, пропуска много лесно, небрежно изпусната ситуация. Игор Кесър като гард напомня на Меджик Джонс, с това минава зад гърба. И сега Павел Иванов има коридор. Само че не мина този пас, Павел Иванов и Милошевич са на терена. А в този момент Игор Кесър извършва първото си лично нарушение, спира бързата атака на Левски, четвърто отборно нарушение за Балкан, изравняват се отборите фаула и на двата тима. Това поздравление беше Папазов за Аврамов. Ами заради добрата тактическа дисциплина преди малко. Много лежерно подходи към тази ситуация, която правеше разликата 20 точки. Тези ситуации понякога тежат много в края, когато се съберат. Всяка една ситуация по себе си не е толкова фатална в този мач, в този резултат специално, но всяка една по събрани вече една след друга вече много стават грешки, както станаха и много борбите събрани под коша на Балкан, които взяха Левски. И с тези 13 точки от втори шанс
съвсем нормално е да водят с тази разлика. Трябва да вземат повече мерки в защита, защото Балкан играеше много по-агресивна защита, много повече си помагаше и тяхната сила, пак сигурно ще го повторим или ще го потретиме, не знам за кой път вече го повтаряме това, че тяхната защита е в бърза атака и в транзицията. Да, наистина няма един играч, който наистина много добре играе в тази транзиция. Захариев, но каквото е това, което казва и треньора, че каквото има това играят. Асен Великов финтира тук, връща към Божидар Аврамов, поредна далечна стрелба на Левски. Лукол спря да работи тройката и за сините. Върнаха се в игра и Кесър, и Вашингтон, и Холтън. За първи път стрима високи Левски Лукол, които застанаха в нещо като зонова защита, но не, ето сега Стоянов продължава да следва. Клентън се появи на терена, да. Калахан, Кесър, който има добра стрелба от разстояние, най-после ни я показва. Първи кош, всъщност втори кош, прощете, на Игор Кесър от началото на мача, първа тройка. Ами това е пета точка или седма за отбора на Балкан. Да не бъркам. В тази част е пета. Но сега тройка веднага връща и Немаря Милошевич. И веднага 3 минути и 4 секунди преди края на първото полувреме, при 38-20, Небойша Видич взима и второто си прекъсване за първото полувреме. Тук имаше някакъв проблем се появи между треньора на Балкан и между Холтен. Като че доста нервно иска да му покаже и да му каже какво да прави. Защото разликата отново се върна на 18 точки. 5 точки са вкарали отбор на Балкан в изтекли 7 минути. А са получили 14. Не е много, не са получили много, но 5 точки да вкараш. Това първо говори за притеснена игра, за бавно нападение, за неорганизирано нападение и за нападение един на един, защото отбора на Балкан, неговата игра в мачовете, които сме гледали с теб и аз, които съм гледал, няма нищо общо с това. Балкан до сега имат, може би, да не кажа голяма дума, но не повече от 4 точки от бърза атака или от... Точно 4. 4 точки, ето. Сега нямам очила. Левски има 9. Те имат 4. Да. Разликата също във втори шанс на точките, които са взели. Балкан нямат нито една точка. Нямат нито една, защото 13 на отбора на Балкан. Да, макар че тук са 11 в официалния протокол. 11. И 16 на 10 под коша. И също така 10 точки на Неманя Милошевич от пейката. И ето е разликата 18 точки, която е абсолютно нормално в момента да стоят на таблото. Така че първо трябва да вземат отношение към нападението, да бъде по-организирано. И второ, в защита. Ето пак добре работят до момента в защита. Холтън се подхлъзна. И Венци Петков трябва да стреля. Времето изтичаше. Възможност за бърза атака на Левски. Николай Стоянов срещу Кесър. И сега е фаулиран от Кесър. Или от... Ами, сега погледи, върна се Кесър. Върна се, да. Кесър. Венци Петков да се върна. Не се върна Вашингтон. Холтън. Мисля, че това е Калахан, нали? Да. Не, не фонта бъде. Калахан, нали? Калахан, да. Калахан и той не се върна след грешката, която направиха и не можа Венци, топката му избяга от ръцете. Никой не се върна и се върна центъра 2-10 да спре бърза атака. По начина, по който играят, съвсем нормално е в този момент разлика да бъде 18 точки. И сега, ако Николай Стоянов кара и двата наказателни удара, тя може да стане и 20. Виждали сме и от 22 точки да стане 4 точки за други отбор. Мога да ти припомня матча 20, т.е. и една 21 точки за отбора на Балканското Академик Булгатес 99 и бяха 5-4 точки за отбора на Академик 4 минути преди края на матча. Така че тези 20 точки не са страхотен проблем да се свалят. В днешно време 20 точки не е разлика, която да бъде фатална. Но за тази цел трябва да има невероятна промяна на полувремето. Или сега трябва да почне в играта на Балкан в защита и в нападение, и двете части. При 20 точки разлика е трудно да кажеш, че само отсъствието на Христо Захариев помага. Ето отново неуспешна стрелба, отново бавно позиционно нападение. И естествено борба за отбора на Левски Лукол. Играчите на Левски Лукол стоят свежи. Сега Станимир Маринов смени Божидар Аврамов. Сега обаче грешен пас на Асен Великов. И ето това би могло да бъде начало на някакъв обрат. 2 минути преди края на първото полувреме, хубав. Да, това трябва да бъде агресия в защита. Хубаво изпълнение на Вашингтон. Високите поставят заслони.
Милошевич. Тук също много агресивна защита, пак пресечен пас и сега не спортсменско нарушение. Няма нищо на другия кош. Няма нищо на другия кош. Неспортсменски фаул отсъден на Немане Милошевич. И два наказателни удара и топка за Балкан. Минута и 42 преди края. В тази минута и 42 секунди има своя шанс отбора на Балкан да сводят още 5 или 6 точки разлики. Тогава, като влезнат с 10 точки разлика в четвърта част, имат своите шансове. Но това зависи единствено и само от тях. Но станаха по-агресивни, откараха две топки подред защита. Левските малко са като се пооплашиха, малко се стъписаха. Атакуваха два пъти Асен Великов, той това сега е сменен от Папазов. Пуска отново на терена Дери Обранд. А това повторение всъщност е само за да го информация, защото това, което стана на този кош, е анулирано заради неспортсменското нарушение на Немане Милошевич. Той фаул на Немане Милошевич беше на фаулинята на отбора, защита на отбора на Балкан, така че като тръгне камера да гони бърза атака, просто няма как да видим фаула на Немане Милошевич, който беше свирен. Балкан са до този момент от линията на изпълнение на наказателни удари е 2,25%. И продължават да изпускат. Едно от 5 вече, т.е. станаха 20%, докато Левски и Лукол са вкарали 9 от 10 наказателни удара. Холтън сега вкарва. Това е първа точка на Дейвид Холтън, който става 6-ти играч на Балкан, разписал се днес. Толкова са играчите на Левски. Сега нападение за Балкан. И двата отбора са минали границата от 4 лични нарушения, т.е. всеки фаул се изпълнява. Фортенбъри към Петков. Опит при тази пресечка Холтън да подаде. Калахан има пространство и бележи тройка. Силна серия за Балкан. Серия от 6 на 0. Бързата атака на Вашингтон, един наказателен удар и сега тройката. И сега лош тайминг при това нападение. Не прецени времето, в което да подаде топката. Не, принудиха играчите на Балкан. Принудиха отбора на Левски да греши. Левски има 3 непредизвикани грешки и то единствено само от това, че агресията на Балкан вълши да стана много голяма и започнаха да си помагат. Тази грешка последната беше от помощта, която Венци Петков напази, направи. Сега Клентън прекъсна това нападение, но до неговия край има още цели 11 секунди до края на първото полувреме, минута и две. Близо 45 минути вече продължава първото полувреме в арена Ботевград, което гледате пряко по Бенетъж. Интересно е, че и двата отбора, като махнем това неспортменското нарушение, което се изпълниха два фала. И двата отбора не успяха да изпълнят нито една ситуация, в която да изпълнят наказателни удари, тъй като и двата отбора са в бонус. 8 на 0 серия за Балкан и втори тайм-аут за Левски и Лукол. Секунди до края на полувремето. След като три пъти повеждаха с 18, един път с 20 точки. Играчите в синьо сега намалиха своя аванс на 12 точки благодарение и на агресивната игра на Балкан и на няколко свои грешни изпълнения. Невероятна атмосфера, невероятна атмосфера. Арена Ботевград поднася наистина така на отбори на играчите на Левски невероятни емоции. Може би и тя, и както казва, че и публиката е шести играч. Тук според мен е седми или осми играч в момента публиката на отбора на Балкан. Така че и това трябва да се вземе в предвид. Но пък играчите, те са с доста опит и не смятам, че трябва да имат някакво притеснение в това. Ето, още една топка беше на ръба да се открадне от отбора на Балкан. И отново бавна,
Много бавна е атака, сега ще има сме. 24 секунди. 24 секунди в нападение. Бавна атака, бавни атаки, неорганизирани, нямат лоу пост. Това, което искат да направят, играят само един на един добър играч на Левски, но това ги принуди в случая и отбор на Балкан. В последните две минути, няма и половина, даже по-малко от две минути, ако бяха играли така в началото играчите на Балкан, смятам, че може би сега трябваше да водят те в резултата и то с така прилична разлика. Но това е каквото е. В края на краищата те се върнаха 12 точки и имат една атака до края на и могат да направят изостанато си 10. На 10, това, което ти си говорих ми, това, което ти казах, че 10 точки е съвсем вече друго нещо, а друго нещо е 20 точки на полувремето. Има една психология, така, един психологически праг, който трябва по някакъв начин... Сега възможно за Калахан пробива, върля топката, але юпно! Да видим 3 секунди още! Дърпане назад не стана и тази атака на Балкан, за съжаление, на домакините, защото серията им от 8 на 0 върна отбора на Балкан към живота. Още две точки щяха да направят ситуацията още по-интересна. Тази серия, така или иначе, извинявай, само да си довърши изречението, да. Тази серия вече е виждала такова нещо. Абсолютно виждала е. Мисълта ми е, че и 12 точки все пак за 8 точки са 8 точки. Има психология, когато влезеш в третата част с 20 точки разлика и когато влезеш 12 точки разлика. 12 точки разлика се сваля много бързо с две бързи атаки и една тройка, ето станаха 5. Така че добре се справиха и това е най-малкото, което Балкан може да отегне на почивката, при положение, че не играха чак толкова добре в първите така, 16-17 минути от матча. Сега слушаме Радина. Така е, до мен е господин Гавалюгов. Това, което виждаме е, че тези 12 точки са сравнително малкото, с което Балкан можеха да се оттеглят след това много лошо начало. Трудности при изпълнението на фаловете, борбата е някъде из Ботевград. Защо така според вас? Има някакво напрежение, необяснимо е за мен лично. Сега дали са повлияни момчетата от всичките тези ексцеси и проблеми, които се разиграха около втория полуфинален матч, не би трябвало. Разбира се, оказа влияние отсъствието на Христо Захарев, ключов играч, един от най-важните ни играчи. Но не знам, нямам лично обяснение. Започнаха добре, между другото, и виждате след това доста трудно им върви нападението, неподредено, неорганизирано. В защита допускат елементарни грешки. При прянос, може би очакванията, с които така са натоварени, може би за едва ли не задължителен успех пред повече от 3000 зрители в тази зала, им тежат, но надявам се, че през второто по време ще се отпуснете и ще успеят да покажат играта, която обикновено гледаме от тях. В края на полувремето видяхме стягане, видяхме успокоение като че ли. Малко по-добре заиграха и логично и разликата спадна. Аби, точно това, което казах в началото, има едно напрежение. Така трудни топки се опитват да вкарват. В интерес на истината влезнаха една-две накрая, които им дадоха така малко стимул и ги укрилиха. Разбира се, залата подпомага доста публиката за това нещо, но като цяло не играем добре. Трябва да признаем, че сме тотално надиграни от отбора на Левски през първото полувреме. Пак казвам, елементарни грешки в защита, 40 точки за такъв матч са много. Ние, ако забелязате, играем трудно в нападение през цялата серия до момента. Вкарваме под 30 точки за първото полувреме. Ако не се лъжа, първият матч бяха 28 или 29, втория също. И сега виждате, че на повремето отново сме вкарали 28 точки. Обикновено през второто по време играеме по-добре. Треньорският щаб трябва да обясни на какво се дължи, но не мисля, че е голям проблем. Имаме възможност, имаме потенциала. За съжаление, днес сме с още по-къса ротация. На практика само 7 човека се въртат и евентуално 8 влиза. Това е крайно недостатъчно за финална серия. Имате причи, това вече от плейофите 2 и 4, 6... 8-9 матч от плейофите и преди това още 28 през сезона. Тежко е да се играе с 7 човека в края на май. И така, но все пак всичко се случва, видяхме особено в тази серия. И във втория матч и сега имате проблеми с стрелбата от далечно разстояние. Това прави впечатление. А вашия отбор беше един от най-добрите по този показател през сезона. Аз го давам на напрежението. Само Джордан Калахан днес е, така да се каже, разположен, има добра ръка. Хладна ръка и хладен ум. А всички останали играят с напрежение. Виждате, че изпускат и наказателни удари, което не би трябвало да се случва. Просто недопустимо. Но аз не ги обвинявам. Пак казвам, повечето от тях може би не са играли матчове с такова значение.
още повече пълна зала, очаквания най-вече. Надявам се, че проблемите около последния матч не са им повлияли, но като цяло действително в тази серия играеме трудно. Разбира се, трябва да отдадем заслуженото на защитата на Левски и на тяхното добро нападение. Имаме много силен противник. Не е само заради нашата слаба игра в нападение, заради тяхната силна защита. Така че надявам се през второто по време да успеем да се отпуснем. Имаме, ако се отпуснем, изиграеме нашата игра с по-бързо раздаване на топката, защото виждам доста дрибъл, доста така статична позиционна игра, което при всички положения улеснява защитата на Левски. Но пак казвам, не искам чак толкова да коментирам спортно-техническата част на матча. Важното за мен е, че залата е пълна. Надявам се, че хората ще изпитат удоволствие от днешния матч. Добре, благодаря ви много. Това беше кмета на Ботевград, господин Гавалилов. Ние прекъсваме за малко. Преди това все пак ще ви замеря с минутка статистика. И двата отбора стрелят лошо. 38% от Спасионалната баскетболна лига. Отбора на Левски Лукойл поведе с 40 на 20. Допусна серия от 8 на 0 в последните 2 минути. Даже минута и 42 секунди на втората четвърт. Сега резултатът е 12 точки в полза на сините, които спечелиха първата част 24 на 15, втората 16 на 13. Отбора на Балкан има 10 грешки срещу 7 на Левски. Отбора на Левски има 6 пресечени паса срещу 2 на Балкан. Точките от втори шанс за Левски Лукойл са 11, толкова си точките от бърза атака срещу 6 на Балкан. Последните две бяха ми пресечени пас от Дивон Вашингтон на бърза атака. А точките на резервите 10 на 1 в полза на Левски Лукойл. И за двата отбора лоши проценти при стрелбата, като отбора на Левски Лукойл заради повечето си борби в нападение. Те са 8 срещу 4, имат и съответно 5 стрелби повече, 34 срещу 29. Абсолютно добър старт. Добра платформа за 12 точки. Това е най-малкото, което се отървах от отбора на Балкан. И то е тяхна заслугата, защото в последните 2 минути те изиграха наистина много добра и агресивна защита и принудиха отбора на Левски да сбърка 3-4 пъти подред, което върнаха 8 на 0 серия. Но 12 точки не е никаква разлика. В тази трета част, за която сме си говорили сигурно 1 милион пъти, вече досаждаме сигурно на хората, които ни слушат, е важно отбора да се върне единия в мача, това е отбора на Балкан. И съответно също нещо искат и отбора на Левски да се запазят тази разлика, даже да увеличават. Но сега ще видим. Отново и този матч, както преди три мача, няма чак толкова много баскетболни достоинства. Има доста нерви, нервни изпълнения става просто. Доста така притеснени и без непредизвикани грешки. Но един финал до някъде оправдава това, което случи на терена. Нарушение на Станимир Маринов сега срещу Игор Кесър след смяната, която направиха. Това е първи фаул на Станимир Маринов в днешния двубой. Отбора на Левски Лукойл в двете части натрупа по-бързо нарушения. Христо Николов е с 3 фаула за Левски. Джордан Калахан, Брендан Фортенбър и Павел Иванов, Дивон Вашингтон и Игор Кесър за бяло-зелените от Балкан. За Левски Станимир Маринов, Божидар Аврамов, Николай Стоянов, Неманя Милошевич и Омари Году. Дивон Вашингтон можеше тук да намали разликата вече на по-малко. Тя може да бъде намалена. Извинявай, ще прекъсвам още от Игор Кесър, който за втори път в ситуацията остава. За втори път остава срещу загледах се, извинявай, ще довърша думата. За втори път остава срещу Станимир Маринов. Нарушение сега и на Году и само в рамките на една минута Левски отваря третата четвърт с 2 лични нарушения. Има психология в първия кош, специално в тази част, която започва. Има психология, защото един отбор вече се отваря за атака, минава вече границата на това, което е Левски, ще направи 14 точки разлика, отбора на Балкан стигна до 10, което ми е целта. И ето и сега може да стигна до 9. Но само отвън тройки, те изпуснаха две ситуации, направиха първи фаул. Великолепен пас на Станимир Маринов. И кош, и фаул. Великолепен пас през 3 четвърти от игрището. Много добър поглед върху нещата и това матира отбора на Балкан. Те нямаха какво да направят. Единственото, което можеха да направят, е да си спестят второто лично нарушение на Брендан Фортенбър и ето да, го пак. Да. Сам замахна Фортенбър и той не можеше да направи абсолютно нищо. А Неманя Милошевич, ето Стефка Славова в момента на вашата крайна, която е и менеджер на отбора на Балкан. Милошевич вече 13 точки. Да, са 13 точки и с то много добър процент. Да не кажа, че над 70% му е стрелбата. Но тук не става въпрос за това кой от играчите с къв процент. Става въпрос, че Левски по-прагматично използва своите преимущества.
Сега ето сега първото нещо, което е изиграно умно, което трябва да донесе точки да отвори мача на Балкан. Тоест да отвори второто полувреме. Добре, успяха да избият топката от ръцете на Гуду. Кесър спря дрибъла тук и Гуду прекъсва нападението, но от само 5 секунди са минали от началото на атаката на Балкан. Те имат достатъчно много време, а има и много време до края на матча. Върнаха се много бързо, Левски се върнаха в защита след тази ситуация. Хубав финт на Вашингтон. Няма кой да помогне. Отново Вашингтон. И ето Балкан повежда с тази част, макар и само с една точка. И макар и само в началото на частта. Само 2 минути игра са изминали. Станимир Маринов иска да играе срещу Кесър. Спира се, но и тази далечна стрелба не проработи. Тук сега да шанс изиграе за контратака. Фортенбъри. Фортенбъри към Калахан, зад гърба към Вашингтон. Вашингтон има пространство. И тук е фаулиран. Балкани имат едно нарушение от началото на частта. Левски 3 за 2 минути и 20 секунди. Този фаул е на Станимир Маринов. Или на Гудул. На Гудул втори. Втори на Омари Гудул. Изпусъка тук ситуацията Левски. Трябваше да се играе ли мисък пост с Милошевич или трябваше да играе изолация един на един. Няма как да спре Игор Кестър. Няма как да спре Станимир Маринов един на един. Но Станимир предпочита сега, това е негово решение, предпочита да стреля от тройката, но пък и Балкан продължава да стрелят много слабо от фаулът. Поред мен това е някъде, караха ли ги до 30% фаулът? 3 от 8. 33% бяха преди да. Този фаул, сега станаха 3 от 8, вкара един от двата от изпълнени до сега 4 наказателни удара. Дивон Вашингтон вкарал един. Гудул е сменен от Клентън. Холтън се появи в игра за Балкан на място на Кесър. Аврамов към Станимир Маринов. Клентън ще играе ли един на един срещу Холтън? Отсъдено е нарушение на Холтън срещу Кит Клентън и това е първият играч на Балкан с 3 фала, Дейвид Холтън. Няма как да се справи Холтън с Клентън. Няма как да се справи. Първо е, няма тялото, няма височината. Пък и Клентън играе много добре с гръб. Той използва, максимално използва времето, да не може да се намести. И ако не беше направил Холтън този фал, може би ще да вкара лесни 2 точки. Сега обаче и грешка на Станимир Маринов, който изпусна топката. Контратака на Балкан! И невероятна забивка на Дивон Вашингтон. Това е силата на отбора на Балкан. Защитата и бързата атака. Тази 3 минути разликата е намалена от 12 на 8 точки. И невероятна тройка на Станимир Маринов. Много рискова тази ситуация. Много рискова тази ситуация. Човек, да, много рискова, много рискова тази ситуация. Но все пак покри. Отново върнаха за разликата 11 точки Левски. Балкан. Интересното е причината, така иска да кажа. Интересното е, че човека първи, който се върна от бързата атака, беше Клентън. Изключително изпълнение на Вашингтон. Венци Петков сменя Фортенбъри. Излиза сега Петков. Смениха си хората Аврамов и Станимир Маринов. Няма време до края на тази атака. И трябваше Венци Петков да изстреля топката. Аврамов. Добре се справи Венци Петков пря бързата атака на Левски. Сега Клентън е фаулиран, като си спомним обаче как изпълняваше той наказателни удари в предишните матчове. Не е предимство това, не е предимство. Не е предимство, да. Четвърти фаул на Дейвид Холтън. Добре направи Клентън, че се махна от пътя на Вашингтон, за да може да го прескочи в тази ситуация. Асен Великов смени Николай Стоянов, а от другата страна Игор Кестър смени Дейвид Холтън. 16 минути до края на матча.
36-46, да. 4 фала. Ето това, за което говорихме. До сега бяха 10 от 11 лески лукова от фала, сега са 10 от 12. На мен ми е много чудно как така се изпуска фала на специално от високите хора. Защото, ето, факт. Защото той получава най-много контакти и фалове под кошето, когато играе. Така като изпускаш фалове, лишаваш и себе си и най-важното, че лишаваш отбора от точка. И пак Венци Петков тръгва. Видя Кесър, само че Станимир Маринов застана на пътя на топката. Станимир Маринов към Аврамов. Аврамов към Клентън и отново матиране. Добре изиграна ситуация. Много добре си раздаваха топката. Станимир Маринов не избърза да подаде на Милошевич. Подаде топката отстрани на Аврамов, който е върна Клентън. И Клентън, както го казах, вече гард с тялото на център. Много добра асистенция подаде на Милошевич под кош. Сега е Павел Иванов пропуска. Великов нарушава правилата срещу Венцислав Петков. Това е първо лично нарушение на Асен Великов, но и четвърто за отбора на Левски, преди да не минала средата на третата четвърт. И много ми е интересно, че според мен играчите имам някакво такова странно чувство, че не знаят, че отбора противник, отбора е в бонус. Не използва ситуацията да изкарат фалове, лесни точки да вкарат. Не мога да си го обясня това. Кесър към Павел Иванов. Сега Кесър е сам и веднага получава нарушение, трето на Божидар Аврамов. Той се дръпна, но вече беше много, направил фал. Да, и много несериозно подхождане на Кесър. Това беше трябваше да бъде кош фал. Той беше толкова сам под коша. Това е предишна ситуация на бързата атака на доброто разиграване на отбора на Левски. Но Кесър беше под коша толкова сам и само небрежното му отношение реши още две точки отбора на Балкан. Той сега ще вкара наказателните удари. 8 точки вече за Кесър. Той е третия вкарвач на Балкан. 13 има Калахан, 9 Вашингтон и 8 Кесър. Ще се изравни с Вашингтон, ако вкара втория. Калахан е вкарал тези 13 точки през първото време, така че да. Сега няма... И виждате сега! Виждате сега какво хитро изпълнение! Да. Пас през почти цялото игрище на Кит Клентън към Божидар Аврамов и това... трети фал за Венци Петков. Нямам обяснение на това. Изпълнява се фалове. Божидар Аврамов беше на центъра и не може да се скрие. Те не са повече играчите на Левски, трябва някой да стигне до него. Този пас трябва да се вземе. Хитро изиграха тази ситуация. Аврамов има само 6 точки от началото на матча. И сега е интересно как ще се държат в защита баскетболистите на Левски, защото те вече не могат да бъдат толкова агресивни. Венци Петков, хубав финт през Великов. Тук обаче дебне Клентън и въпреки това Петков си взе борбата в нападение. Вашингтон. Вашингтон с кръстосан дрибъл, стъпка назад. И 3 точки за Балкан. Вашингтон с двуцифрен актив. Намалява изоставането на своя отбор на 11 точки. Има и равновесие. Ако спомняш тройката, когато вкараха първата по време на същия кош Левски, когато топката беше прибрана. Кошът прибра топката, сега по същия начин прибра и топката и тръбата на Вашингтон. Много агресивни също са Балкан в момента в защита. Аврамов трябва да търси коша. Пропуска, няма нарушение. Павел Иванов към Венци Петков. Петима на четирима. Кесър е тук, търси стрелбата от тройката. Забавиха се много. Имаше. Ето, и въпреки това е тройката на това Кесър. Вече не. Това вече не е отиграване. Тя е ясна, че тази топка ще бъде или ербол, или ще бъде много къса. Не можеш да атакуваш при положение, че си изпуснал ситуация, в която си имал чисто преимущество и изведнъж сетиш, че трябва да стреляш тройката в 5 секунда на атаката от 9 метра. През човек. И то не е. Аут на Асен Великов е отсъдено. Стъпил е на страничната линия. Николай Стоянов ще смени Аврамов. Христо Николов ще влезе на място на Милошевич. Радослав Кочев ще влезе в игра за Балкан. 3 минути и 56 секунди остават до края на тази трета четвърт. Става много ниска петицата на играчите на Балкан. Имат само и Игор Кесър. Не знам как се справи Кочев на ниския пост срещу Гларуса. Тоест три нарушения също така. Христо Николов имам предвид. Венци Петков срещу Клентън. И отново се надена на чадъра. 4 на 4.
И тук е отсъдено нарушение на Джордан Калахан, което е второ за него и води до изпълнението на два наказателни удара в полза на Левски Лукойл. Фортенбъри в игра на място на Петков. И Вашингтон на място на Кочев. Това, което ти казах преди малко. Няма как да се справи Кочев с Гларуса при положение, че и отбора на Балкан вече е в бонус. Опита на Гларуса ще донесе предимство. Така че тази смяна е оправдана. Тринадесета точка на Станимир Маринов. На таблото не знае, но що не е отбелязана тройката преди малко на Вашингтон. Той се стои с 8 точки, но в официалната статистика тя е там. Добър, много добър процент на играчите на Левски от наказателните удари, ако не беше тези два фала, в които Клентън изстреля като за последно. Павел Иванов, отлично изпълнение, но прехвърли таблото. Отново един на един, отново един на един, през двама човека, беше го затворил Гларуса, имаше помощ от гърба му. Станимир Маринов срещу Павел Иванов прави тази стъпка назад, за да опита да стреля тройка, не се получи. И след това параболичен пас на Асен Великов, но играчите на Левски отново се ориентираха по-добре и още една борба в нападение, да. И нови 14 секунди след като Клентън успя да овладее. Христо Николов, Асен Великов е сам и вкарва тройка. 56 на 39, прекъсване за Небойша Видич. Добре изигра Гларуса тази топка. Добре изигра. Беше сам, не се полукоми да стреля, а просто с екстра паса изведе абсолютно сам Асен Великов за тези три точки. Разхвърлена е, неорганизирана е защитата на Балкан и още не могат да се ориентират, но продължават. Ето в момента това, което си говорихме. Тази тройка се пише отново в втори шанс точка, вкарани от сбор на Левски. Той има 17 точки на бърза атака срещу 9 на Балкан. И благодарение на Милошевич, който има 15 точки, резервите на Левски имат 18 срещу само една точка на Дейвид Холкън от резервите на Балкан. И дали са отразили втория шанс да точки вкарани? И ми не стоят си 14 на 2. Да, те бяха 11, да. С тази тройка са 14. 14 на 2 това са... Така е, прав. Две минути и 56 секунди до края на третата част. 39 на 56. Отново Калахан, Фортенбъри и Павел Иванов с Кесър и Вашингтон също с петицата, която започна матча. И топката пак е за отбора на Левски Лукойл заради това много спорно подаване, което пак беше разгадано от Клентън. Клентън е с 0 точки в този момент. Но за сметка на това е с 5 борби и 2 асистенции. Станимир Маринов иска още един заслон. Много получавано играе един на един срещу Игор Кесър с табло. Много рядко, между другото. Много рядко. Това е за първи път да виждам стрелба от такова средно разстояние с табло. Това вече почти не се използва в днешния баскетбол. Сега и Вашингтон изпуска. Много... Но е много ефективно, 45 градуса. Там е идеално за стрелба с табло. Пак добро раздаване на топката от страна на Левски Лукойл. Но този път нарушение на Николай Стоянов ще прати Джордан Калахан на линията за изпълнение на наказателни удари. Втори фаул на Стоянов и двата отбора са в така наречения бонус, негативен бонус. 2 секунди, 2 минути и 2 секунди преди края на третата част. С невръщането си Вашингтон създаде ситуация, в която само късмета на Балкан ги спаси, защото имаше отворен шут. Абсолютно сам като дух беше Гларуса от дясната страна. Ако беше вкарал разликата, отиваше вече над 20 точки, което вече създава много сериозни грижи и проблеми. Вече доста време Балкан въобще не са вкарвали кош. Беше 11 на 11 резултата в третата четвърт.
в момента 18 на 12 с този сполучлив. Да, една точка, номер, да. Който носи 14-та точка на Джордан Калахан. Вкарва и двата. Джордан Калахан има и две борби, и две асистенции. Опит за Балкан да пресират. Ами тази преса е просто информативна. Тя иска по някакъв начин да спре, но тя даже не, и не може да спре и да намали времето за атака на отбора на Левски. О, какво направи Кит Клентън? Първо подаде невероятен пас от гърба към връхлитащия Христо Николов и след това отиде взе борбата в нападение и направи тази добавка. Много път сме се говорили. Много разбира от баскетбол, много е такъв лежерен, много е плавен и за фаловете няма да коментирам. Чесър отново стреля, бележи 3 точки, 44 на 60, минута и 20 до края на частта. Тука. Станимир Маринов спря дрибъла малко по-рано. Започва да играят, да източва часовника до края отбора на Левски. Паса на Станимир Маринов не мина. И сега Венци Петков. И невероятен чадър на Асен Великов. Тук лек сблъсък с нашата операторка Борислава Борисова. Важното е, че и двамата са здрави. Даже кавалерска постъпка на Асен, който отиде да види дали булата е добре. А той беше човек, който беше подложен на риск. Ти го знаеш много добре, защото с онези големи тукмаци, камерите, аз имам, големи стативи си удари главата триалица, да. Триалица, да. Сменен е Асен Великов, сменен е Станимир Маринов. Ето и камерата. А, ето предишната атака всъщност. С добавката на Кит Клентън. И това са му първите точки между другото, да. На Клентън. Но пък това, което сме си говорили, че много разбира баскетбол, то се видя и сега. Този пас много малко... Гардва е трудно да подават. Ще подават такъв пас. Асен се пак си ударил явно ръката, леко си я разкървавил. През това време Фортенбъри играе един на един срещу Аврамов. Аврамов има три фала и Фортенбъри вкарва втория си кош. Днес 5 точки за Фортенбъри и разликата пак е намалена на 14. Кесър краде от Клентън. Венци Петков се спира и Клентън взима бомбата. Не е нужно това. Имаше до края атаката, може да изиграва. Това е втори път се случва. Един път го направи Кесър, сега го прави, първото го направи пак Кесър, сега го направи Венци Петков. Това са 6 точки, които ако ги изиграват и вкарат лесни точки, ще сводят много разликата. Христо Николов към Аврамов. Венци Петков с борбата пробваш отзад центъра. За малко удари си топката в таблото. Беше във въздуха, когато изтичаше времето. Изключително интересна трета четвърт, в която Левски отново натрупа разлика, след това допусна тя да бъде намалена. Все пак тя е спечелена от гостите с 20 на 18 и при резултат 46 на 60. Прекъсваме за малко, за да се върнем за последните 10 решителни минути в матч номер 3. Thank you.
Ето ни в залата за началото на четвъртата част. След като Левски взеха 7 борби в нападение първата четвърт, след това взеха само една във втората и две в третата. Общо 10 са борбите им в нападение срещу 7 на Балкан. Борбите са 32 на 27, грешките 12 на 10. Балкан има две грешки повече. Домакините стрелят 2,36% общо от игра. Левски Лукол стреля 40,8%. Балансираха се стрелбите, вече Балкан имат 47 стрелби, Левски 49, но Балкан са вкарали 5 от 23 срещу 7 от 21 за Левски. Асен Великов, Омари Годул, Божидар Аврамов, Николай Стоянов и Немане Милошевич започват за Левски Лукол. Годул тук не можа да вкара. Павел Иванов е на терена заедно с Венцеслав Петков, Джордан Калахан, Брендан Фортенбъри и Дейвид Холтън. И отново Джордан Калахан започва това по време. Така както върви в целия матч, като истински лидер на отбора си, 19 точки за Калахан и 11 за Балкан. Милошевич търси позиция на ниския пост. Не може да получи. Добре са го изолирали. Сега обаче паса стига до него, а той греши, опитвайки се да комуникира с Омари Годул. Венци Петков увисна леко. Фортенбъри все пак взима топката. Пас към Холтън. И тук спорна топка, което означава топка за Балкан. Ами, вижда се, видно е, даже очевадно е, че отбора на Балкан стана много по-агресивен в защита, което притесни по някакъв начин играчите на Левски и започнаха да бъркат. Сбъркаха ситуация, в която под коша можеше да атакува Милошевич. Подаде я Венц Петков. Добре ротира, затвори пътя на топката, открадна я. Ще бъде много интересен матч. Няма така да се продължат да се дърят от играчи на Балкан, със сигурност. Венци Петков не е казал своята дума още. Сега той е срещу Омари Годул и виждате как опитва да вземе преимущество на Николай Стоянов и Немане Милошевич успяха с колективни усилия да вземат тази борба. Великов след размяна на подаване с Милошевич. Пак дълги нападения започнаха за Левски. И бавно. Дълги и бавно. Сега си има атака от тройката от 9 метра. И Петков овладява нарушение на Асен Великов срещу Джордан Калахан. Станимир Маринов и Кейт Клентън ще се върнат в игра. Втори фаул на Асен Великов. Припламват искри между Калахан и между Асен Великов. Не знаем, но защо. Това беше грубичко нарушение. Христо Николов, Клентън, Станимир Маринов, Николай Стоянов и Божидар Аврамов в момента за Левски. Не могат да паднат под 9 точки отбор на... има време, точки, има 8 минути, да, 25 секунди. Доказваха го два пъти, го докарва до 10 точки и не могат да паднат, да създадат някакво напрежение да, и там да станат още по-агресивни. Те нямат, до сега не са направили за минути и половина фаул, не са направили, така че даже може да рискуват да направят фалове, защото само агресията може да им да дава топката и да принуждава отбора на Левски да бърка и да по този начин да намалят разликата. Публиката подкрепя масивно своя отбор. Павел Иванов сега. Тройка на Павел Иванов! И ето как разликата пада на 8 точки. Прекъсване за Левски Луко. Серия от 6 на 0. Две тройки поред за Балкани. Ето, дежавю към матч номер 1. Да. Thank you.
Първо Калахан и след това Павел Иванов връщат интригата в този матч след няколко неуспешни нападения на Левски Лукол в първите две минути на четвъртата част. Въпреки четирите си фала Дейвид Холтен е на терена срещу Кит Клентен Аврамов. Ето е тази агресия в играта на Балкан. Защита се завърна. Станимир Маринов към Клентен. Двама души срещу Клентен. Клентен към Николай Стоянов. Отново оставаха само 4 секунди до края на атаката. А след тези неуспешни стрелби на Левски Лукол, като че ли балансът в борбата се възстановява. Фортенбъри към Павел Иванов. Важно нападение, много важно нападение за Борна Мокъл. Мисмач стана Петков. Ето го Петков, казах ми, че и той най-казва своята дума. Серия от 8 на 0 за Балкан. Ще играе ли Клентън срещу Холтън? Пас на Клентън към Христо Николов. Христо Николов и той изпуска. Ербол от 3 метра. Голямо напрежението. Фортенбъри, Клентън му взе топката от ръцете. Няма никакъв фаул в тази ситуация. Ако има фаул, трябва да бъде фаул в нападение. Да. И Станимир Маринов днес е с сърцето на палач. Беше важна тази ситуация, много важна. Пада разликата на 4 точки и вече оттам нататък Балкан са в подем. На притеснението отбора на Левски. Не знам точно какво направи, защото трябваше да играе един през трима. Трябваше да изчака. Това е трета или четвърта ситуация, в която Балкан изпуска своите шансове да намалят разликата. И все пак Балкан са в серия от 8 на 3 в началото на тази част за 3 минути и 5 секунди. Асен Великов сменя Николай Стоянов. Преди малко Милошевич смени Христо Николов. Много време има. Много, независимо, че разликата е 9 точки, много време има и Балкан има своите шансове. Само трябва малко по-умно да ги използват и по-рационални да бъдат, когато има чисто преимущество, защото те много така лежерно, много благородно пропускат в ситуации, когато има чисто преимущество. Сега добре раздвижиха топката, но да видим кой ще успее да се освободи. Има мисмач, Холтън е долу. Станимир Маринов остана срещу Вашингтон. Този път обаче нещата не проработиха. Отново неточна далечна стрелба. Клентън към Асен Великов. Отново видя свободния човек. Сега Милошевич срещу Вашингтон. Ще го бори тук. Само че е париран чисто. Ето това, което играеха Балкан. Холтън и Вашингтон просто затвориха. Добираха да... Тук абсолютно точно решение на Николай Цинкърски. Свири нарушението когато е. Ето го тук, виждате сега. Хоп, фаул на Великов. Една, две крачки, стрелба. Немане Милошевич отскочи от пейката и сега получава техническо нарушение. Не, това е предупреждение. За следващия път техническо нарушение. Второ нарушение на Левски в тази част. Отсъден е трети фаул на Асен Великов. На терена е мокро. Ние с Георги сме свидетели как всички зрители бяха пускани след като им взимат капачките на бутилките, как бутилка с капачка е попаднала в залата, не знам. Доста водичка има в тази бутилка, след като вече няколко минути не могат да я избършат. Ами, тук се вижда, че е мокро още. Виж как лъщи просто це. И е много опасно за играчите, за техните здраве. Защото в скорост, ако се хлъзнеш тук, не се знае какво може да се случи. Трябва според мен да се изтрие това с кецовете. С кецовете се изтрия по-добре. Ето го този чудесен кош на Венци Петков преди малко.
Успя да се освободи, хубаво се шмугна отдолу, завърши от ляво с дясната ръка, но запази с тяло топката. Ами добър заслон му направи да. Холтън. И естествено Венци Петков е по-бърз от Клентън. Така той стана седмия играч на Балкан, който вкарва в този двубой. За Левски са 8, като и Венци Петков и Клентън са само с по 2 точки. При 54 на 63 има 6 минути и 15 секунди до края. Кит Клентън в последните мачове е далеч от своя принос в нападение за отбора на Левски. Днес отново е добър в борбата. Човекът, който е хванал най-много от 34-те борби за Левски е Клентън. 8, 32 са борбите на Балкан, които имат повече борби в защита, 25 срещу 24. И двата отбора стрелят по 38% от игра. Левски все още имат 3 стрелби повече, 55 срещу 52. Но имат... Да, двата отбора също са горе-долу равни от тройката. 7 от 23 за Балкан, 8 от 24. Показатели, единствено нещо, което ме намерява на мисълта, защо Левски водят в този момент. Първо от непредизвиканите и неадекватните атаки на отбора на Балкан, който имаха чисто преимущество. И второ, това е от втория шанс точки, които са вкарали. Разликата според мен е точно горе-долу толкова, някъде около 9-10 точки. Точно 10, 4 на 14. Изчистено игрището. Фортенбъри продължава да помага там, защото може би още е влажно. Венци Петков, простете, не Фортенбъри, а Калахан. Павел Иванов и Калахан с Дивон Вашингтон и Дейвид Холтън, който героично се държи с 4 нарушения на игрището. Вашингтон. Тук заслон на Холтън, който освобождава Калахан и той пуска пас. Алейуп. Страхотно изпълнение. Много трудно в трафика през човек. Да. Просто последният човек Божо Аврамов от слабата страна за спа. Ако беше събрал, нямаше как да получи тази топка на Холтън на ниския пол. Макар тя беше доста висока, но все пак... Ай-ай-ай, каква тухла на Станимир Маринов! И сега пак критичен момент за отбора на Левски. Лукове има 5 минути и 35 секунди до края. Венци Петков, крива е тази стрелба, но Вашингтън взима борбата, така обаче топката отскочи от левия крак на Вашингтън. Клентън се загледа по топката, мина Вашингтън с гърба му и само късмет извадиха играчите на Левски и сега не е отново тяхно притежание. Отлична защита отново за Балкан. Виждате с какъв хъс и агресия се хвърлят. И сега Аврамов пак ще стреля от тройката през човек. Клентън задържан от Вашингтън. И тук фаула трябва да е на Вашингтън. Интересно е, че отбора на Левски... Е на Клентън. Това е трети фаул на отбора на Левски. Да. От отбора за Балкан няма един фаул до сега. Голямо бутане и от двамата тук не се вижда от камерата, но да. Ето го, Клентън е върху голата на Вашингтън. Със сигурност фаул. Със сигурност фаул на Клентън, да. С лявата ръка го задържа и го придърпа към себе си. Интересното е, че и отбора на Левски започнаха отново да играят, искат да изчезнат, да изсеждат часовника до край, само че на тях им трябва да се вкарат точки, ако искат да се върнат предимство. Защото ако играят през цялото време до края на 24 секунди, има такива атаки, като в момента направи Божо Аврамов, от последните 2 секунди от тройката от 9 метра, няма да имат никакъв шанс отбора на Балкан, вече на пипата слабото им място, че са бавни, започна да ги притиска, особено на края последните 10 секунди. И затова и разликата падна. По-малко от 5 минути до края, отново Петков. Холтън прави този заслон, Петков намира коридор. Ето го отново Венци Петков. Този път обаче Станимир Маринов взе тази борба. Ето, това е вече 7 секунди топката си е вредена на Станимир Маринов. Няма да почка да видят отборната си игра. Няма да това движение. Да почка да играят само пик енд рол. Топката не влиза на ниския пост. Обаче Станимир Маринов наистина е месец. Късмет е това. Това за мен е късмет, защото имаше на ниския пост. Първо много закъсня паса от Станимир Маринов към Клентън. А зад гърба му беше Холтън, който с 4 фала. И Станимир Маринов де-факто изстреля топката с сирената и днеска той просто не може да го спре. Той е с 20 на 20 точки според мен вече. Така че не казвам късмет, не ме разбирай погрешно, че случайно е вкарал. В цялата ситуация просто е късмета, че изстреля топката в редовното време. Той е вкарал 4 от 9 тройки на Левски Лукойл в този матч. И той е с добър процент според мен. 4 от 10. И 40% не е слаб процент от тройките. Ние свикнахме
в мачовете в редовния сезон с 67-70% от тройката и сега четират ни малеят страшно. Има 4 минути и 17 секунди до края на матча. Балкан са с 0 отборни нарушения, Левски с 3. Чудесно съдейство до този момент на Владимир Цеков, Ивайло Расиловски и Николай Цинсърски. А също така трябва да кажем, че Небойша види, че има право само на един тайм-аут до края на матча. Подпазов има 2, защото той не използва в третата четвърт. 4 минути, но трябва и двата отбора да вземат някакви мерки. Отбор на Балкан трябва да стане толкова агресивен, колкото беше последните 2 минути на втората част, докато отбор на Левски, ако продължава така да разчита на тези тройки, които Станимир Маринов или Боже Врама могат да вкарат с сирената, не ги чака нищо добро. Те на практика от Левски Лукол са вкарали в тази четвърт само 6 точки, които са 2 тройки. Срещу 10 на Балкан, които сега започват нападението си чрез Джордан Калахан. Опитва се Венци Петков да се измъкне, както и високо горе Павел Иванов от заслона. Аврамов го следва. Сега отново остана Дивон Вашингтон сам и естествено пробва тази тройка! Вашингтон! 14 точки за Вашингтон и отново разлика от 7. Истински шах се играе на терена. Напрежението огромно. Двата отбора опитва да спечелят мача. Добро раздаване на топката. Нарушение срещу Асен Великов. Първи отборен фаул за Балкан в тази част. Фаулът е на Венци Петков, четвърти. Това е проблема, която се говори много преди. Вижте, с един дрибъл и вече има предимство с 2 метра. Единственото нещо, което трябва да се обърне внимание, това е играта на един на един на защита, защото не може с един дрибъл играчите да взимат разлика, да предимство от метри и половина 2, което в днешния... Виж как умно Клентън, след като държа топката за спорна и видя, че Холтен е навън, го пусна и той падна с топката навън. 4 секунди само за атака, 3 минути и половина до края. Пробива на Станимир Маринов, не успя тук. Естествено, да, леко подпиране с тяло имаше от Вашингтон, но това е в тази ситуация, когато всичко е толкова бързо и под коша винаги има страшно много контакт, няма никакво значение. Сега Балкан са в чудесна позиция, трябва да задържат защитата си в същата форма. Много е важно, тази атака е много важно да спрат. Милошевич получава и отново се показва като истински герой в днешния матч. 4 секунди точка. Трябва да се направи пълна смяна. Пълна смяна в тези 4 секунди и фаул. Отбор на Балкан има един фаул, има да дават още 3 фаула. За какво ги пазат тези фаулове? Калахан отново се освобождава. Само че Аврамов взима борбата и няма да бързи. Не видя Аврамов, че след като скочи... Според мен той видя Клентън, но реши да бави. Може би и това е, но според мен се обеше с гръб, не го видя, а Клентън изтича и искаше топ. Станимир Маринов отново. Ау. Знаеш ли парчето на Майкъл Джексън, Smooth Criminal? Ето такъв е в момента Станимир Маринов със своите 25 точки. 5 от 10 от тройката. Разликата се вдига над 10, отново връща се разликата по времето. И отново от тук нататък ще имаме безразборни стрелби от отбора на Балкан, които ще да вкарат, искат да вкарат бързи тройки. И тактически 24 секунди изцезване на часовника до край. Но мисля, че беше последният тайм-аут за Балкан. Да. А и другото, което е, че отбора на Левски все пак помогни ми това и доста отбора на Балкан. Лимитираха ги до тук да вкарат в собствената си зала под 50, под 60 точки. До тук. Да вкарат сигурно още кошове, но 59 точки, 3 минути до края на матча, когато лимитират в собствената си зала, значи сте разучили добре и значи сте добрали добре картите. Да, единствено нещо, което ми направи впечатление, че отбора на Балкан след като игра перфектни 3 минути, 2 минути и половина в края на втората част, след това започнаха пак така агресивно в третата част и след това се отказаха, започнаха да играят така по-лежерно, да се дърпат, да не притискат играчите на Левски и Левски се върнаха отново в своя ритъм, който играеха в началото на първото полувреме. Страхотна подкрепа от своята публика получават играчите на Балкан. Тази зала ще да бъде още по-пълна, ако не беше тази буферна зона, която осигурява на групата от около 100-150 души почитатели на Левски, малко комфорт и липса на контакт с публиката на Балкан. Но в
феновете на Балкан са пълни цялата зала. Сега да видим Вашингтън, нарушение на Станимир Маринов, четвърто отборно, второ за Станимир Маринов в днешния матч. Така вече отбора на Левски Лукойл няма право да дава фалове, докато Балкан има да дава още три. Това може би пък компенсира разликата в това, че Балкан нямат право на тайм-аут. Кесър се засуети. Има 8 секунди до края на тази атака. Милошевич срещу Калахан. Отлично отклонява Калахан. И невероятен чадър на Милошевич, който втори път блокира. Който втори път блокира Вашингтън. И 24 секунди. Тук се впечатлих. От Милошевич се впечатлих. Два чадъра с човека, който може да прескочи коша. И го видяхме в мача. Да. Великов пазен от Петков. Естествено Левски търсят дългите нападения. Кесър срещу Клентън. Клентън се възползва от тръгването си по крайната линия. И виждате сега, отново видя Станимир Маринов. Станимир Маринов прати човек във въздуха, но нови 24 секунди. Не беше му нужен този, не беше нужен този финт. Можеше да изстреля топката, поне да ища след скока на Кесър. Под коша беше Клентън, който можеше даже да не вкара да вземе, да имат нови 14 секунди. Но те си изпълниха твоята задача, минаха 50 секунди за добрата защита, която направиха преди малко и добрите изяви на Милошевич. И тези 24 секунди минаха 50 секунди от времето, което да, и играе и в момента тече. До края разликата е същата. Петков търси пролука Кесър. Добра защита и в този момент, но има много вече време до края на атаката. Вече са по-спокойни играчите на Левски. И Павел Иванов се възползва от ситуацията, но не може да вкара много, много лоши проценти от вече, тройката. И тук вече 8 от 27 са Балкан от тройката. Спокойно мога да кажа, че отбора на Левски си върна предимството в серията, защото няма да решат в последните минути да им се вземе матч. Нарушение на Клентън срещу Павел Иванов и два наказателни удара за Балкан, минута и половина преди края. Много има трудно. Все още теоретични шансове. Има, да, но много трудно. Само погледни часовника. 1.30. Два пъти по 24 секунди след 48-50 секунди. В момента секундите са колко? 91. От 48 секунди остават 43. За 43 секунди отбора на Балкан трябва да вкарат 13 точки. И Левски не стрелят добре от тройката. 10 от 29, като Божидар Аврамов, който в предишните мачове беше под пара, сега е 1 от 9 от тройката. Павел Иванов обаче пропуска наказателен удар. 6-ти наказателен удар пропускат Балкан. 7 от 13, ЦА Левски са 13 от 16. 8 от 14, разликата е намалена на 11. Опит за преса, разбира се, от страна на Балкан, но бързо Станимир Маринов към Великов. Той му връща бързо, изнасяне на топката в предно поле. Естествено играят за време играчите на Левски Лукойл. Пейката и Ацо Тодоров показва това спокойно. Изолация за Станимир Маринов. Коридор за него. Великов е само кляво. Пропуски на Великов, но отново 24 секунди. Да. Венцислав Петков сега. Вашингтън тръгва. Отличен пробив на Вашингтън, но прехвърли коша с лявата ръка. И сега край. Това е ясно. Ето, тук вече от тази точка назад никаква теория дори няма. 50 за мен нямаше теория, 1.30 до края, защото погледнато реално 43 секунди трябва да вкараш 12 точки повече. Не можа да забие Станимир Маринов през човек. Далечна стрелба и на Фортенбъри, той не успява. Павел Иванов замерва също от тройката и той не успява. Кейт Клентън, и това е всичко в този матч. Кит Клентън с 11 борби. Станимир Маринов няма да атакува, държи топката. Ще има разлика от 3 секунди или 4 секунди между двата часовника. Балкан спечели само последната част. 14 на 11. Но загуби матча с 60 на 71. С това Левски си върнаха серията и загубата от първия матч. Хубавото нещо е, тоест, лошото нещо е, че ако Балкан трябва да направят всичко възможно да победят в следващия матч, който е във вторник, единственият отбор, който се страда от това, това е отбора на Балкан,
техните привърженици няма да могат да гледат и въобще и даже привържените на Левски няма да могат да гледат петия решаващ матч, ако се стигнал от там, защото той ще бъде без публика, ако това се спомням, че беше решението на декларата комисия. То не се знае в коя зала ще бъде петия решителен матч. Само, понеже нашия режисьор сега ни казва, че трябва да закрием в 55-та за БНТ свят, би го помолил да ни покаже малко фенове на Балкан, защото видяхме доста пъти малката гитка на Левски, но като чели феновете на Балкан останаха на заден план в днешния двубой, а те подкрепяха отбора си изключително, изключително сериозно, но самия край на матча, така както трябва да правят. Те винаги истински запалянкоци. Те винаги са го правили това, даже когато отбора не е успявал чак толкова. Но в интерес наистина трябва да кажем, че отбора на Левски контролираше целият матч, контролираше днес и не даде единствена разлика, която беше, твърдеше 6 точки, което падна разлика. Така че заслужваме тази победа на Левски. Много добро начало, много добра първа четвърт, изцяло спечелена в нея борба в нападение, разлика от 9 точки. След това разликата стигна 3 пъти до 18, един път до 20 точки, беше намалена в третата част, след това се вдигна до 17. Балкан продължиха да се борят, но в крайна сметка отбора на Левски Лукойл беше по-хладнокръвен днес, а Станимир Маринов беше истинския лидер, великолепен матч и също така на Немана Милошевич, който завърши с 17 точки, Станимир Маринов с 25. За отбора на Балкан днес 3 души с двуцифрен актив, 18 за Калахан, 14 за Дивон Вашингтон и 12 за Игор Кесър, като Калахан върна на отбора си това, което му дължеше в предишните мачове. Да. Така че както вървят нещата, повечето интервюта ще видят нашите зрители по БНТ HD, защото още не сме готови да ги направим. И аз предлагам с кратко обобщение на двубоя да завършим предаването си по БНТ Свят. А след това Радина ще продължи с интервютата. И какво мога да кажа аз специално за този матч? Отбор на Левски като че ли беше по-подготвен, по-бързо излезе от притеснението и от нервното напрежение, което витаеше и от двата отбора в началото на матча. Това, което каза ти, слизаха два пъти до 18-19, един път до 20 точки разлика. И само едно-две ситуации, в които отбора на Балкан изпуснаха причистено преимущество да вкарат бързи атаки, за да падне разликата под 6 точки и създаде така ситуация да може да Левски държат в матча през цялото време. Победата връща на Левски предимството и им дават от тук нататък вече отбора на Левски си е осигурил пети матч, каквото да се случи във втория матч, т.е. в четвърти матч, който се играе във втория. Благодаря на президента на Балкан Михаил Михайлов, че дръпна платното за интервюта далеч от агитката на Левски. Сега слушаме на Бойшо Видич. Господин Видич, това със сигурност не беше лицето на Балкан, което всички сме очаквали. Напрежение ли?